Tam duttva svarga lokam vishalam Chine punya martya lokam vishanti Evam trayi dharmam anuprapana Gata gatam kama kama labhante. Превод. Когато се насладят на изключителното райско сетивно наслаждение и резултатите от благочестивите им дейности свършат, те се връщат отново на тази планета. Следователно тези, които търсят сетивно наслаждение, които се придържат към принципите на трите веди, стигат само повтарящо се раждане и смърт. Коментар. Човек, който се издигне до по-висшите планетарни системи, се наслаждава на по-дълъг живот и на по-добри условия за сетивна наслада, но на него не му е разрешено да остане там завинаги. След като се изчерпят резултатите от благочестивите му дейности, той отново се връща на Земята. Както се посочва в Веданта Сута Джанмадия Саятаха, този, който не е постигнал съвършенство в знанието, с други думи, който не може да разбере Кришна, причината на всички причини, се проваля в постигането на крайната цел на живота. И по такъв начин става подчинен на установения ред, да се издига до повечето планети и след това отново да идва на Земята, както гиенското крило, което се издига и се спуска. Това означава, че вместо да се издигне до духовния свят, откъдето няма възможност повече да се върне, човек просто се върти в крилото на раждането и смъртта, на по-висшите и на по-нисшите планетарни системи. По-добре човек да приеме духовния свят, за да се наслаждава на вечен живот, изпълнен с блаженство и знание, и никога да не се връща към това жалко материално съществуване. Ананьяс чинтаянто мам етана парипасати тишу нитя вивтанам йогачемам вахамяхам. Превод. Само на личности, които винаги ме обожават с изключителна предност, които медитират върху моята трансцендентална форма. Давам това, което им липсва и съхранявам това, което имат. Превод. Пояснение. Човек, който не може да живее дори никога с Кришна съзнание, не мисли за нищо друго, освен за Кришна 24 часа денонощието и се ангажира в преданно служение, чрез слушане, възпяване, помнене, отправяне на молитви и обожание, служене в лотовите крака на Господа, отдаване на други видове служения, развиване на приятелство и отдаване изцяло на Бога. Такива дейности са благоприятни и пълни с духовни енергии, които правят предно отдание съвършено себереализация. Това състояние е единственото му желание да постигне общуване с върховната личност. Сигурно е, че такъв предно ударен достига Богът без затруднение. Това се нарича йога. По милостта на Бога такъв предно ударен никога не се връща обратно към материалните условия на живота. Кшема е обяснено като милостиво покровителство на Бога. Богът помага на предно ударен да достигне Кришна съзнание посредством йога и когато той стане напълно Кришна осъзнат, Господ го предпазва от падане в мизерния благословен живот. In these two verses, Lord Krishna is speaking of two kinds of Vedic knowledge. В тези два стиха Кришна говори за два вида ведическо знание. One is apara or worldly. Единият се нарича апара или светски. And the other is para or transcendental. А другият е пара или трансцендентален. So the worldly Vedic knowledge extends even to the sublime regions of this universe. Светското ведическо знание се издига дори до възвишените области на тази материална вселена. As text 21 indicates, where we're living now, this earthly region is called Martyaloka, or the place of death. Както се отбелязва 21 стих, там където живеем ние, и тази земя се нарича Мартялока, мястото на смъртта. Martyaloka means death is one step behind us. Мартялока означава, че смъртта е на една стъпка зад нас. We are reminded of death all the time. През цялото време на нас не се напомня за смъртта. Here in your country, when someone dies, they put his picture outside the building. Тук във вашата страна, например, когато някой почине, закачат некролог на сградата. So, on every doorway in this city, there's so many pictures, so many people have them. Може да се види, че на толкова много сгради има толкова налепени некролози и толкова умрели хора. So intelligent people take this as a serious problem. Интелигентните хора гледат на това като на сериозен проблем. And therefore, the worldly portions of religious scriptures
originally Vedic scriptures, they propose a solution to the problem of death. И затова светската част на свещените писания, религиозните писания, които са изначално ведическите писания, предлагат едно разрешение за проблема на смъртта. Involving what is termed in text 21 as punya. Punya means pious acts. Което включва пуня или извършване на благочестиви действия. So, there is punya and there is pap in Sanskrit. Punya means good deeds and pap means sinful deeds. Съществува пуня или благочестиви дейности и папа или греховни дейности. So, just to put it in very condensed form, we can say that punya means activities of lesser obvious selfishness. Трябва да го обясня съвсем накратко. Трябва да кажа, че пуня означава дейности с по-малко насочено егоистично желание. There is an attempt to rid oneself of greediness, of lust, Има опит човек да се освободи от алчността, от пота, of violence to others. и от насилието към другите. And so in punya karma, then charity and welfare work and of course non-violence are very, very important. И затова за тази благочестива дейност пуня са много съществени благотворителността и изобщо работата за благополучието на другите и ненасилието. And worship of the devas, the higher controllers. И също така обожаване на девите или висшите контролери. See, also in the Christian tradition there is the concept of angels. Също и в християнската традиция има такава концепция за ангели. The word angel, angelos in Greek, means messenger. So they are coming from above, from higher regions of the cosmos, delivering messages from God or from heaven. На гръцки думата ангелос означава посредник или посланник. И това са по-висши същества, идват от по-висшите селения на тази вселена, които дават послания или от Бога, или от райските планети. And also they control natural phenomena. И също така те контролират природните явления. And they know the future. И също така те знаят бъдещето. So this is parallel to the Vedic explanation of devatas. Така че това е паралел с ведическото обяснение на девата. And the devas, they live in Svargaloka, which is mentioned here in text 21. Svargaloka is the higher region of this cosmos. Така че тези деви живеят в Сваргалока, както се спомена в 21 текст, което е по-висшите планетарни системи, космоса. And Svargaloka is a very, very nice place from the material point of view. Сваргалока е едно много, много прекрасно място от материална гледна точка. Life there is very long. Животът там е много продължителен. Conditions there are only nice. И обстановката там е само благоприятна и хубава. See here in this earth, there is a mixture of nice condition and bad condition. Тук на Земята, за обикалящата ни среда ни предоставя или добри условия, или лоши условия. Bulgaria is a little bad. България е малко лоша. But even here you have some evidence of very wealthy people. They live in nice houses. Но дори тук имаме примери за много богати хора, които живеят в хубави къщи. And so if you can imagine a place that is only nice. Ако може да си представите едно място, което е само хубаво. You see? And so, and whatever you can imagine, then you multiply that. It's about 10,000 times. И каквото и да си представите, си го умножете 10 000 пъти повече. Then you might get an idea of Svarga. И може така да добиете някаква представа за Сварга.
the Apara Vidya, the worldly portions of the Vedic scriptures, recommend people to perform punya, pious deeds, and worship the devatas. Така че апара видия или светската част на религиозното знание препоръчва на хората да извършат благочестиви дейности. And of course to avoid papa, the sinful actions. И да избягват папа или греховните дейности. Which means the very selfish and cruel activities, animalistic activities. Които всъщност представляват най-егоистичните животински дейности. Which are filled with lust, anger, and greed. Които са изпълнени с поход, гняв и завист. So, if one can live in this way, then Krishna is explaining that one, after the death of this human body, the soul is promoted upward to Svarga. И Кришна обяснява, че ако човек живее по този начин, след смъртта си, душата му се издига до Сварга. And in the verse previous, text 20, the Lord says, Ashnanti divyan divi deva bhogan. Then entering these nice planets, he can enjoy deva bhoga. That means enjoy the godly delights, the pleasures of the demigods. В предишния текст 20 той обяснява, че тези, които се родят на благочестивите райски планети, се наслаждават на божествени удоволствия. These pleasures are extensively described in the Apara Vidya portions of the Vedas. Тези удоволствия са подробно описани в тези части на Ведите, Апара Видя. Krishna mentions here Somapa. They drink a beverage called Soma. Кришна тук споменава за това, че те пият напитката Сома, which is celestial nectar. Който представлява един небесен нектар. And drinking this, then they maintain excellent health and live long. Пиейки това, те успяват да поддържат изключително добро здраве и да живеят много дълъг живот. And their senses are enlivened for all kinds of enjoyments that are available in the heaven. И техните сетива са възбудени или просветлени за всякакви видове удоволствия, които има там. Here on earth people are also trying for the same kinds of pleasures. Тук на земята хората също се стремят към такъв вид удоволствия. Therefore you have nightclubs, discotheques. Затова има и нощни клубове, дискотеки. This is a kind of very low class imitation. Това е обаче много ниша класа имитация. But in the heavenly world, I tell you a story. Srila Prabhupada was once waiting in an airport for a flight. And in this airport they were playing on the lobby loudspeakers some nice music from that period of time. There was an English folk musician named Donovan. You may have heard of him. But so it was one of his songs. Very popular and considered very sweet. Веднъж Шрила Прабхупад ще разкаже една история. Шрила Прабхупад чакал на едно летище, за да се качи на самолет и се чувало по говорителите една песен на един известен английски музикант по това време и мелодията звучала доста приятно и мелодично. And Prabhupada heard this for a little while, and then he commented to the devotees there that if they were able to play on these loudspeakers the music of a musician from heaven, then everyone in this airport would faint. Прабхупад се слушал за малко за тази музика и коментирал като учениците си, че ако пуснат небесна музика или на някой небесен музикант музика, тези говорители, всичките, които присъстват, ще припаднат. So the music, the dance, and the romance also in heaven is all of such a superior standard when compared to here. Така че музиката, танците, романсите на тайските планети са много по-висш стандарт, отколкото тук. So when people read these portions of the Vedas, they think, oh, then we must go there. Когато хората четат тези части от Ведите, си мислят, че трябва да отидат там. There we can satisfy our desires. Че там може да удовлетворят своето желание.
Here we're haunted by death. Тук ни преследва смъртта. But there, see, one actually, Vedas say, the demigods are living for millions of these earthly years. Там, както казват ведите, живите същества живеят милиони години от гледна точка на нашата калкулация. But Lord Krishna, the supreme authority of Vedic knowledge, Но Бог Кришна, върховният авторитет на ведическото знание, is telling us in this text 21 that life in this Svarga Loka is not eternal. че он казва, че животът на Сварга Лока не е вечен. He says that one can remain in heaven for as long as one has a stock of punya karma. Той казва, че човек може да остане в рая до толкова, доколкото той притежава запас от благочестива карма. You see, it's like a bank balance. Това е нещо като банкова сметка. So if you have $1 million in your bank, you can enjoy for a long, long time without having to, especially if you're in Bulgaria, without having to worry about putting more money in the bank. Ако, например, имате банковата си сметка $1 милион и живеете особено в България, може да дълго време да се наслаждавате тази си мисля, как трябва да запълните отново сметка. But sooner or later, if you spend, the money will run out. Но рано или късно, ако вие харчите, те ще свършат. So similarly here on earth, one can amass a great quantity of punya karma by good deeds and worship of the devas. По подобен начин тук на земята човек може да натрупа много благочестива карма, чрез извършването на добри дела и обожанието на полубоговете. And after death one goes to heaven И след смъртта човек се издига до рая, and takes a heavenly body там се ражда в райско тяло and then enjoys, but that enjoyment is spending the punya karma. и се наслаждава, но това наслаждение всъщност представлява харченето на тази благочестива карма. And so Krishna says when the account is exhausted, then one has to come back down from Svargaloka to Martyaloka once more. Кришна казва, че когато си изчерпи този запас от благочестива карма, човек трябва да се върне отново тук на земята, която е Марtyaloka, земята и света. And therefore Krishna concludes that by this worldly Vedic knowledge or materialistic religion, which is actually focused on sense pleasure in different realms of this cosmos, Затова Кришна заключава, че тези, които се стремят към райско щастие, което всъщност се състои в търсенето на сетивно наслаждение в някои от планетарните системи на тази Вселена, all one actually gets is gata agatam, repeated birth and death. всичко, което всъщност той получава е повтарящо се раждане и смърт. So this is not, this path, which is called here Trividya, the path of following the three Vedas, is not the path of liberation of the soul. Този път, наречен Ведас, не е всъщност пътя за освобождението на душата. So the path of liberation is described in the next verse, text 22. Пътят на освобождението е обяснено в следващия текст, 22. Ananyas chintayantamam ye jana paripasate tesham nitya abhyuktana yogachema dahamyaham. Translation. Само на личности, които винаги ме обожават с изключителна предност, които медитират върху моята трансцендентална форма, давам това, което им се съхранявам това, което им. So Lord Krishna is saying that I am actually the object of religious devotion. Значи Бог Кришна казва, че всъщност той е обектът на религиозната предност. And that devotion should be ananya. This word is very important. Ananya means not mixed with any material considerations. Тази преданост трябва да е анания. Това е много важна дума, което означава, че нашето желание не трябва да е смесено с някакъв материален мотив. One, here Krishna says, one should meditate upon my transcendental form. Кришна казва, че човек трябва да медитира върху неговата трансцендентална форма. He's actually speaking of a relationship of intimate love. Всъщност говори за взаимоотношение на близка любов. Between the soul, the eternal self, and the supreme soul Krishna. Между
душата, вечното себе и върховната душа Кришна. See, this is the meaning of this. Ananyas chintayanto mam. Meditate upon me purely, without any mixed desire. Това е значението на Ананьяс Чинтаянто Мам. Да медитираме единствено върху него, без някакво смесено желание. You see, in the romantic affairs of the material world, there is this idea of ideal love. В романтичните взаимоотношения в този материален свят съществува тази концепция за идеалната любов. Where boy and girl fall in love, and even though maybe the boy is very poor, and the girl comes from a good family with money, където, например, момчето и момичето се влюбват и въпреки, че момчето е, например, бедно, а момичето идва от богато семейство. and the parents have told the girl, if you go with him, we will cut you off, no money from us. И родителите заплашват момичето, че ако то отиде с момчето, те ще го отрежат и няма да получава пари от тях. And she tells them, but I love him. И тя му казва, тя им казва, аз го обичам. I must follow my heart. Трябва да следвам сърцето си. So this is, considered the highest kind of love. They write books about it and make films about it in the movie house. Това се счита за най-висшия вид любов и затова хората пишат книги, правят филми и в кината хората плачат, като гледат такива. So this is merely a distant reflection, but you get the idea. Това е просто едно близко отражение, ние можем само да добием една представа. Of real love meaning an attraction, an attachment that is exclusively personal. Добием представа за изключителната привързаност, любов, която е много личностна. It is simply it is simply something shared between these two persons. So, нещо, което се споделя между тези две личности. money doesn't enter into it. Nothing else material enters into it. Парите или нищо друго материално не може да пресече, не може да повлияе. So, this, which is only a sentiment in the material world, in the spiritual world is a reality, and that is what Krishna is meaning when he says, Ananyas chintayanto mam. Meditate exclusively upon my transcendental form. В материалния свят обаче това е само едно чувство, в духовния свят това представлява реалност и точно това има предвид Кришна, когато казва, че трябва да медитираме изключително в неговата трансцендентална форма. It is only by this exclusive, loving, personal attraction between soul and God that we may become free of entanglement in birth and death. Само чрез тази изключителна привързаност и любов между душата и Бога, човек може да се освободи напълно от оплитането на раждането и смъртта. Now, perhaps someone says, well, this sounds very good, but I'm worried. Може би обаче някой да каже, това звучи много хубаво, само че аз се тревожа. It sounds like we are being asked to throw ourselves out the window for God. Така ми звучи все едно да хвърлим себе си през прозореца за Бога. We don't know what will happen, Без да знаем какво ще се. but we should just love God and think of nothing else. Просто да обичаме Бога и да не мислим за нищо. But we're still in this world, Но ние сме все пак в този свят. and there are so many practical concerns. И има толкова практически въпроси. So what will happen to us? Какво ще стане с нас? You see? What if in doing that we lose everything? Какво ще стане, ако правейки това изгубим всичко? We just end up on the street И завършим като хора на улица. with empty pockets С празни джобове. and empty stomach. И празен стомах. Then what? Тогава какво? So Krishna, he assures us, Tesham Nitya Bhuktanam Yoga Chema Vahamyam. He says, you should not worry. Кришна тук ни уверява. Той казва, не се притеснява. Because for those who actually love me, who actually dedicate their lives to me and me alone,
Защото за тези, които действително не обичат и отдават, посвещават живота си единствено на мен, then I carry what they lack and I preserve what they have. In other words, I take care. Тогава аз за тях давам това, което им липсва и съхранявам това, което им липсва. С други думи, аз се грижа. So what Krishna is saying, therefore they do not need to keep one foot in the material world, so to speak. Тоест, Кришна има предвид, че те не трябва да си държат единия крак в материалния свят, така да се каже. See, we have to take these two verses together. Трябва да разглеждаме тези два стиха заедно. Krishna is saying there's no need for one who surrenders to him to rely upon the materialistic portions of the Vedic scriptures. Кришна казва, че тези, които разчитат на него, не трябва да разчитат едновременно и на материалистическата част на Ведика. He does not have to be concerned with rituals and with mundane morality. Човек не трябва да се грижи специално за различни ритуали или светски морал. With the difficult question of the problem of good and evil. С много трудния въпрос за проблемът на доброто и злото. The actual good, as Prabhupada used to say, is to simply do what Krishna says. Действителното добро, както Прабхупад казваше, е да правим това, което Кришна казва. And what is Krishna saying? И какво казва той? He says, always worship me with exclusive devotion. Винаги ме обожавай с изключителна преданост. Meditate upon my transcendental form. Медитирай върху трансценденталната ми форма. That is Ananya Bhakti. That is pure devotion. Това е Анания Бхакти, чиста преданост. And then Krishna goes on to say, 623, Yepi Anya Devata Bhakta Yajante Shriyanvataha. Those who are devotees of other gods and worship them with faith actually worship only me, but they do so in a wrong way. И затова Кришна казва в следващия стих, че о сине на Кунти, тези, които са поклонници на полубоговете и ги почитат с вяра, действително се обожават само мен, но не правят това по правилен начин. Now, to understand this, help us understand this, we can turn back to the 7th chapter, verses 4, 5, and 6. Да разберем по-добре това, ние може да се върнем към 7 глава, 4, 5 и 6 текст. I have already told you about two kinds of Vedic knowledge. Аз вече ви обясних за двата вида ведическо знание. The apara, or the worldly knowledge, which pertains to this place. Апара, или светското знание, което е свързано с това място. And the para, transcendental knowledge, which is Krishna consciousness. И пара, трансценденталното знание, което е Кришна съзнание. So, this is in these verses in the 7th chapter. The same is being discussed here. И тук в 7 глава се дискутират същите въпроси. So in verse 4, Bhumira po nalo vayu, Krishna says, you read the translation. В 4 текст Кришна казва: земя, вода, огън, въздух, етер, ум, разум и лъжливо его, всички тези 8 елемента са мои отделени материални енергии. So here Krishna is speaking of his bina prakriti, his separated material nature. Кришна говори за своята бина пракрити, отделената материална енергия, which constitutes this whole cosmos. която представлява цялото това космично проявление. The Martyaloka, the Svargaloka also, and even the Narakaloka, the hell below. Martyaloka, Svargaloka, рая и дори Наrakaloka, ад. Everything is composed out of these 8 elements. Всичко е съставено от тези 8 елемента. Now, these elements are managed. You see, earth, water, fire, air. All of these are energies which in this world are managed by higher controllers. Всички тези материални елементи са управлявани от по-висши авторитети, контролери. And these are those devas, the demigods that I spoke of before. Това са тези същите деви или полубогове, за които говорим вече. So people who are desirous to enjoy these material elements, хората, които желаят да обожават тези материални елементи, who want to be well situated in these elements, които искат да са добре установени сред тези елементи, so then they worship these demigods. тогава те обожават тези полубогове. You see?
So this is what Krishna means when he speaks of the worship of Anya Devata, other gods besides himself. Точно това Кришна има предвид, като казва обожание на Аня Девата, други богове освен мен. And there are many, many, many such other gods. Има много такива други богове. We don't say they don't exist. Ние не казваме, че те не They съществуват. do exist. Те наистина съществуват. But they exist only to manage the material energy. Те съществуват само за да управляват материалната енергия. And as long as this soul wants to remain within this material energy, the soul is considered foolish. И докато душата желае да остане в тази материална енергия, тя е считана за глупава. He's actually cheating himself. И всъщност човек по този начин измамва себе си. Because he is remaining within the realm of birth and death. Защото всъщност той остава в царството на раждането и смъртта. The forms that these material elements comprise, they construct, are all temporary. Формите, които тези материални елементи съставят, проявяват, са всички временни. So any body that we accept in this material world, any place that we live in this material world, will not last. Всяко тяло, което ние приемаме в този материален свят, на всяко място, което живеем, няма да продължат да съществуват. So then in text 5, Lord Krishna says, Apariyamita Sthanyam, translation. След това в текст 5 Кришна казва: освен тези материални енергии, о силнораки Арджуна, има и друга, по-висша енергия. Тя обхваща живите същества, които експлоатират богатствата на по-нисшата материална природа. So this para prakriti, superior nature, is us as spirit soul. Тази пара или по-висша енергия сме самите ние, или душите. That is our true nature. Това е нашата истинска природа. Each one of us here is eternal Всеки един от нас е вечен and non-material. и нематериален. You see? And superior to matter. И по-висш от материята. So what is that? We have no interest in matter then. Следователно ние нямаме интерес към тази материя. You see? Because we are already superior to it. Защото вече сме по-висши от нея. And this is why we are considered foolish if we chase after the, dreams of material happiness. И затова сме считани за глупави, ако ние се стремим към тези материални сънищата за материалното удоволствие. Because this inferior material nature can never satisfy us. Защото всъщност тази по-ниша материална енергия не може никога да ни удовлетвори. But then this question, someone may say, yes, but still I'm here now. Но отново може да възникне този въпрос. Добре, но аз все пак съм тук. I agree with what you say. Съгласен съм с това. I don't belong here. Аз не принадлежа към това But it място. doesn't change the fact that I am here. Но това не променя факта, че съм тук. And what you're telling, okay, I accept this is the way to get out. Да, това, което казвате, аз приемам, че това е начинът да се измъкне. But still, in the meantime, here I am, and others are here with me, and they depend on me. Но междувременно аз съм тук и другите около мене зависят от мен. So what should I do? Така че какво да правя? So Krishna is therefore saying, do not take to the path which he calls a vidipurvaka, the wrong path of religion or dharma. С това Кришна казва тук. Не дей поема по този път, а види пурнака, който означава погрешен път на the wrong way. The wrong path of dharma, religion. Погрешния път на дарма или погрешния път на религия. In other words, don't worship matter. С други думи, не обожавай And материя. don't worship the material controllers. Не обожавай тези, които контролират материя. Worship me. Обожавай мен. And in text 6, and we find out why this is the logical conclusion. И в 6 текст разбираме защо това е логичното заключение. Itad yunini bhutani sarvanityupadharya. Translation. Всички сътворени същества произлизат от тези две природи. Знай със сигурност, че на всичко в този свят, материално и духовно, аз съм източникът на унищожението. And so here Krishna is saying, yes, all of us, we are created beings, and therefore we are a combination of a spiritual essence and the material covering. Тук Кришна обяснява, че всички ние сме сътворени същества, комбинация от духовна същност и материална обувка. And then Krishna says, Aham Krishnaya Jagata. All of this has its source in me. И после Кришна казва, всичко това води началото си от мен. So, you see, the Krishna consciousness philosophy is not a philosophy
of theological dualism. Това философията на Кришна съзнание не е философия на теологичен дуализъм. You see, there are a number of religions, including Christianity, which are strongly influenced by what is known as dualism. Има няколко религиозни системи, включително християнството, които са доста повлияни от дуализма. Which all goes back, this idea goes back to one sage from the Vedic times, known as Jaruta. Тези идеи водят началото си до един ведически мъдрец, наречен Джарута. So Jaruta is mentioned in the Rig Veda. Него се споменава в Риг Веда. And he was banished from the assembly of Vedic sages by Vishishta Muni. Той бил отлъчен от събранието на ведическите мъдреци от Васишта Муни. Because he was teaching this weird philosophy of dualism. Защото той разпространявал тази странна философия на дуализма. That there is a God of light or goodness and an opposite God of evil or darkness. Че съществува Бог на доброто и светлината и от също положната страна Бог на злото и тъмнината. And these two gods are eternally at war. И тези двама богове са вечно във война. And man is between the two. А хората са между две. And we have to choose И ние трябва да избираме. which side we're on. На коя страна сме. See? So then, after he was kicked out of India, this Jaruta went to Persia. И когато бил изхвърлен от Индия, този Джарута отишъл в Персия, which is now known as Iran. която сега представлява Иран. And he started a religion there, an ancient religion called Zoroastrianism. Той започнал там една древна религия, която сега познаваме като зороастризъм. And from out of this has come Judaism, Christianity, Islam. И от нея вече се произлезе по-късно иудейството, християнството, исляма. With the idea of God in heaven and Satan in hell, and there's a war between the two. С идеята, че съществува Бог в рая и сатаната в ада и двамата постоянно са в война. You see, and the idea is that there is a split. This is dualism. There is a split in creation between the realm of God and the realm of Satan. И това е всъщност идеята на дуализма, че има разцепление между тези две обители на Бога и на сатаната. There is simply opposition. There is never any harmony. Има просто противопоставяне и никога хармония. But here Krishna is saying that spirit and matter, which are in one sense opposed, but ultimately they're not opposed because both have their origin in me. И тук Кришна казва, че всъщност духът и материята, които привидно в известен смисъл са противоположни, но в действителност не са, защото те борят началото си от него. Both are the energies of Krishna. И двете са негови енергии. But we have to understand the purpose of these energies. Но ние трябва да разберем смисъла, целта на тези енергии. Because we have misunderstood, therefore we have fallen under the grip of Maya or illusion. Понеже сме разбрали погрешно този смисъл, ние сме попаднали под въздействието на Майя, илюзията. So yes, now we're in this material world. What should we do? Да, ние сега сме в този материален свят. Какво да правим? We must understand these material energies, these elements, as being Krishna's energy only. Трябва да разберем, че тези материални енергии и елементи са енергии на Кришна само. And give up this separatist mentality. Да изоставим този сепаратистски менталитет. Because behind this separatist mentality is the idea that this world is mine. Защото зад този менталитет стои идеята, че светът е мой. That matter is mine to enjoy. Материята е моя, за да и се наслаждава. This is exactly Maya, the illusion. Точно това представлява илюзията Майя. This world is not ours. Този свят не е наш. If it was, then you would be able to explain how you created it. Ако беше наш, ние щяхме да можем да обясним как сме го сътворили. But since nobody here will be able to explain how they did that, Но понеже никой тук не може да обясни как е направил това, therefore this whole idea
this world is ours is a complete nonsensical proposition. Затова тази цялата идея, че светът е наш, е напълно безмислена пропозиция. So, yes, this material energy is also Krishna's, and we must now show Krishna that we understand this by using the material energy in his service. Да, тази енергия е сътворена от Кришна, е негова и ние трябва да му покажем, че е използвана в негово случай. And that is what Krishna is explaining throughout this whole text of Bhagavad Gita to Arjuna. И това всъщност обяснява Кришна в целия този текст на Бхагавад Гита на Арджуна. How to become Krishna's exclusive loving devotee here and now in this present state of existence. Как да станем преданни дани, които обичат изключително Кришна тук и сега в това състояние, което се намира. And then, having become established in this Ananya Bhakti, this pure devotional service, И тогава, като се установим в тази Анания Бхакти, чисто предано служение, then Krishna promises Arjuna, you will come back to me. Тогава, както Кришна обещава на Арджуна, ние ще се върнем при него. This is again referring to that most intimate and exclusive personal love between the all-attractive Supreme Being and the individual soul. Това отново се отнася до тази силна личностна любов между върховната душа Кришна и нашето индивидуално себе. Are there any questions? Има ли въпроси? Има една история с Пралоба Махарадж, който е бил обучен в момент, който баща му, хронично му баща е мислил за брата си, който е вярвал в исляма. Пралоба Махарадж бил обучен в момент, в който баща му, хронично му баща е мислил за брата си, който е бил от вярата на исляма. Има видеокасети, които заедно стават и исламисти, и предано отдадени. Това навяване на това, че това е много близко като датировка, помните? Раня Кашипу е мислил в момента за Вишну, а не за исляма. Това е историята, не знам откъде имаш. She's asking the question of... She said some reference that heard that Prahlad Maharaj was conceived by his father, and at the moment of conception he was thinking of, she says, Islamic. That's what I corrected. And she was saying there is something very near between Islam and real. One has to be sure before asking a question that one is not speculating. Преди да зададе въпрос, човек трябва да е сигурен дали не си измисля нещо. Yes. So I always reading the book about Krishna. So it tells 8 elements which are Krishna origin. So can we say that any crime in this world is a Krishna crime? And every happiness in this world is a Krishna happiness. Want to translate? В книгата прочетахме, че всички енергии са, 8-те енергии са енергии на Кришна и въпросът е, можем ли да кажем, че всяко престъпление е престъплението на Кришна и всяко щастие е щастието на Кришна? No, you can't say that. Не може да кажем. It's not logical. Не е логично. The elements of material nature, let's compare them to money. Можем да сравним елементите на материалното проявление като пари. So money is just an energy. Парите са енергия. But we have the choice how to use it. Но ние имаме избора да решим как да ги използваме. So there are persons who use money honestly. Има хора, които използват парите по честен начин. And there's persons who use money dishonestly. Има хора, които ги използват по нечестен начин. Now, sometimes you hear, there's an old saying, money is the root of all evil. Понякога ние сме чували как има стара поговорка, че парите са коренът на всяко зло. But this is a clever way to avoid human responsibility. Но това всъщност представлява хитър начин да се избегне човешката отговорност. Blame all the evil on money. Да препратим цялата вина за злото на парите. This is again this dualism creeping in. Всички завистливи личности се успокоят,
всички живи същества се успокоят чрез практикуване на бхакти йога, защото приемането на преданото служене, чрез приемането на преданото служене, те ще мислят за благополучието на всички други. Затова нека всички се ангажираме в служенето на върховната трансценденталност, Бог Шри Кришна, и да останем погълнати в мисли за него. Коментар. Следният текст описва един вайшнава. Ванча калпата вайшчаката синго вярича, пътите нам паланидо, вайшнави. Също както дърво на желанието, един вайшнава може да изпълни всички желания на всеки, който приеме подслон в лотосовото милосердие. Пралад Махарадж е типичен вайшнава. Той се моли не за себе си, но за всички други живи същества. И тези, които са добри, и тези, които са завистливи и негодници. Той винаги мисли за благополучието на такива грешни личности, като своя баща Хирanyакашипу. Пралад Махарадж не питал нищо за себе си. Той се молил на Бога да извини неговия демоничен баща. Това е отношението на един вайшнава, който винаги мисли за благополучието на цялата вселена. Шримад Бхагаватам и Бхагавата Дарма са предназначени за личности, които са изцяло освободени от завист. Парма Нирмат Саранам. Затова Пралад Махарадж се моли в този текст. Халам Прасидатам. Нека всички завистливи личности бъдат удовлетворени. Материалният свет е изпълнен с завистливи личности, но ако човек се освободи от завистта, той се освобождава в своите социални взаимоотношения и може да мисли за благополучието на другите. Всеки, който приеме Кришна съзнание и се ангажира изцяло в служение на Бога, се пречиства ума от цялата завист. Манаш чабхадрам вачатата докшидже. Затова ние трябва да се молим на Бог Симхадев да стои в нашите сърца. Ние трябва да се молим. Вахе Несимхо, Видае Несимхо. Нека Бог Симхадев стои в центъра на сърцето ми, да убие всичките ми лоши склонности. Нека моето се пречисти, така че да мога спокойно да обожавам Бога и да донеса мир на целия свят. Шила Вишванат Чакравати Такур ни дава един много прекрасен коментар в тази връзка. Когато и отдава молитви на върховната божествена личност, човек винаги трябва да иска някаква благословие от него. Дори и чистите нишкама преданно отдани не се молят за някаква благословие, както е инструктирал Бог Шри Чайтанья Махапрабху в своята Шикшаштата. Харинанда Тануджа Кинкарам Пратитам Нам Шаме Бхавам Будхал Випаятава Парапанка Джасти Тибхури Съдришам Вичинтая. О сини на Махараджа Нанда Кришна, аз съм твой вечен слуга и въпреки това по някакъв начин аз съм паднал в този океан от раждане и смърт. Моля те, изведи ме от океана на смъртта и ме постави като един от атомите в твоите лъвсови нозе. В една друга молитва Бог Чайтанья казва: Мама джанмани джанманишваре бхаватха бхактира хайту китаи. Живот след живот, моля те, нека чистата любов и преданост, да имам чистата любов и преданост в твоите лотосови нозе. Когато Пралад Махарадж повтаря Ом Намо Бхагавате Нарасимхая, той се моли за благословие от Бога, но тъй като той е издигнат вайшнава, той не иска нищо за своето лично сетивно наслаждение. Първото желание, изразено в неговата молитва, е Свастиясту Вишвасия. Нека да има благополучие в цялата